Върви, искам да направя едно кратко видео есе. От няколко дни си мисля по една тема, която ме интересува доста. Не е политическа, дори не е историческа, литературна е. Тъй като съм превел на български отдавна староанглийския Беовулф и обичам текста и мисля над него и по някакъв начин ми е така като болен зъб, защото от години насам не съм го и публикувал. Може би ме е страх да го публикувам, но продължавам да разсъждавам над този текст. И си мисля за следното. Трагедия ли е Беовулф? Тъй като повечето читатели на поемата, или поне мнозина читатели на поемата, професионалисти, литератори, литературни анализатори, филолози и така нататък, културолози също, понякога историци, коментират, че Беовулф, разказвайки ни смъртта на героя, явно трябва да е приеман като трагичен текст. И много пъти е четен така. Как Беовулф ни говори за някакво безнадеждно състояние на упорит, но в крайна сметка обречен героизъм. Аз не мисля така. Беовулф не е трагедия. Има техническия белег на трагедия, до толкова доколкото завършва с смъртта на героя, да. Но в крайна сметка това е средновековен текст и чувствителността на неговите първи слушатели, той най-вероятно не е бил четен на ум, а е бил произнасян на глас. Чувствителността на първите слушатели на тази поема, на тази дълга наративна поема, е била съвсем различна от нашата днешна чувствителност. Тези хора не са възприемали смъртта като някакъв окончателен свършек, край и така нататък. Напротив, Беовулф ни разказва за героя Беовулф, който извършва един куп подвизи и накрая умира героично. След което поемата продължава, тя не свършва до тук. Тя продължава с посмъртната възхвала на Беовулф, оценка на делата му и в крайна сметка ни казва, че той отива в рая. Каква е целта на средновековния човек, който най-често е религиозен човек? Ами да иде в рая. Целта на религиозния човек, който е осъзнато вярващ, най-често не е просто да забогатее, да се ожени за мацката, да спаси царството и да завладее страната. Те не виждат това като хепи енд. Средновековният, особено средновековният грамотен човек, осъзнато, заявено, демонстративно религиозен човек, вярващ човек, в никакъв случай не възприема светския обикновен успех като хепи енд. Тези хора знаят, че този тип хепи енди са краткотрайни. Човек живее 50, 60, 100 години, средновековният човек обикновено по-кратко. И тогава всеки хепи енд е само временен. Ако един текст завършва с сватбата на главните герои, или с това, че човек е спасил царството и е станал цар на мястото на предишния, това е временен хепи енд, това не е истинския хепи енд. Напротив, ако разкажем и смъртта на главния герой и знаем, че той е отишъл на по-доброто място, не в ада, а в рая, това е истинския хепи енд. Това е... Толкин е изковал термин за това. Той го нарича еукатастрофе. Думата е ушким на старогръцки, но е модерно измислена. Ползва само за старогръцка конструкция. Еукатастрофе буквално означава щастлив изход, щастлива катастрофа. Само че няма как катастрофата да е щастлива. Има как края да е щастлив, има как това да е хепи енд. Така че тази дума, еукатастрофе, толкинизма еукатастрофе, на псевдостарогръцки, го приемете като истински хепи енд. Дълбок хепи енд. Нещо подобно е начина, по който завършва Властелина на пръстените. Властелина на пръстените сам по себе си няма много общо с Беовулф, т.е. има, но косвено. Не е това важното. Ползвам го само като пример, понеже често мисли за тази книга. В първото българско издание на Властелина на пръстените, романа завършва с легендата за Арагорн и Арвен, които умират един след друг. Това звучи като страшна трагедия. Не. Защото, умирайки, Арагорн изпълнява до край своята участ. Когато Арагорн умира, когато той спира да бъде крал на Гондор и се превръща в какво? В мъртвец, един обикновен мъртъв човек, той е изпълнил всичко, за което е мечтал. Той е имал жената, която е искал, имал е децата, които е искал, имал е короната, която му е била писана. Успял е във всичко. Той няма на къде повече да успее. Той няма как да продължи да бъде вечно крал на Гондор и да бъде безсмъртен. Това е абсурд.
Това би било крайно неестествено и всъщност би било истинската трагедия. Това би го превърнало в чудовище. Назгул. Така че, когато Арагорн умира, той умира с усмивка на лицето. Той е изпълнил всичко, което е искал. И той отива на по-добро място. И той го казва. Той казва, единствения, т.е. дядо Господ, е отредил такава участ на смъртните. Когато те умрат, да отидат при него. Това е, което прави Властелина на пръстените еукатастрофе. Тоест, това е меланхолична книга, но тя има свръх хепи енд. Такъв хепи енд, който не подлежи на съмнение. Това не е ефтиният хепи енд от американските филми. Да, героите накрая са живи, прегръщат се, целуват се, двойката се жени, край. Не, това е друг вид хепи енд. Това е тип средновековен хепи енд. Човек, който е живял добре и е умрял добре. Тъй като това е неизбежна съдба, човек трябва да го приеме не само с спокойствие и философско разбиране, а ведро. С усещането, че това е така, както трябва да бъде. Че това е тотално окей. Така завършва и Беовулф, според мен. Тоест, начинът, по който четем Беовулф и го търпим като трагедия и го разбираме като някакво отчаяно усилие, като някаква тъжна, но героична история, която ни дава пример само единствено за поведението на главния герой, пред лицето на безмилостната съдба, този начин на четене на текста е грешен. Не така трябва да се чете Беовулф. Би трябвало, напротив, да го разбираме като изкарано до край приключение. Човека Беовулф е роден, живял, извършил своите подвизи, проявил своите човешки качества и в крайна сметка, умирайки, той първо върши подвиг и второ, той отива на по-доброто място. Той отива в рая, в небесното царство. Да потърси присъдата на праведните, казва текста на Беовулф. Това е в крайна сметка историята за един успешен живот. Мисля, че това е много така окуражаваща мисъл. Мисля, че това е начинът, по който авторите на Беовулф, които и да са те, биха искали да четем техния текст. И съм склонен да им отдам това, което те, според мен, биха искали. Такива са историите на житията на светците, най-често. Ако обърнете внимание, много жития на светци, особено на тези светци, които са мъченици, звучат кошмарно, защото те включват историите на страдания, смърт, изпитания от най-брутален характер, които завършват с гибел. Обаче тези текстове не са тъжни по тон. Техният тон е триумфалистки. Техният тон всъщност е тържествен. Тези текстове се четат, за да бъде похвален светеца, а не да му съчувстваме. Тоест ние по-скоро не бих казал, че му завиждаме, нали, целта не е тази. Целта на текста е да се възхитим, да изпитаме чувство на радост. Че въпреки всички страдания, въпреки ужасната смърт, която е преживял съответния мъченик, т.е. не точно преживял е думата, но която е претърпял съответния мъченик, той най-накрая се озовава на по-доброто място. Това е огромен източник на надежда. Това е огромен източник на чисто типичен такъв християнски триумфализъм. Има една такава американска реплика, която е много наивна, но аз много я харесвам. Тя е In the end we win. Да, бе, ама накрая печелим ние. И всичко може да стане. Да, бе, ама накрая ние печелим. И това е според мен много реално християнско чувство, което пронизва средновековните текстове много често. И което, дори когато разказва ужасяващи, наистина трагични събития, го прави с чувството, че всъщност много дълбоко всичко е наред. И ще бъде наред. Това е чувство, което сме поизгубили в наши дни. В наши дни, първо, страшно много хора вече не са религиозни. Второ, тези, които са религиозни, често са много мрачни, което не е целта на религията. И на трето място, страшно много от днешните текстове, филми и въобще произведения, които ни разказват истории, търсят морално амбивалентни ситуации, така наречените сиви ситуации и сиви персонажи. Не скучни, а такива, за които не можеш лесно да кажеш това е добър човек или лош човек. Тези сиви амбивалентни ситуации всъщност възпитават неуверени хора. Не съм ценител на този вид произведения. Не харесвам тези морално сиви ситуации. Не само, че не ги харесвам,
Смятам и, че в живота те не са чак толкова често срещани. Обикновено хората, които казват: ама то не може да издадеш ясна еднозначна присъда, тези хора лъжат. Тези хора, които казват: не можеш да дадеш ясна еднозначна присъда, те са по-скоро на страната на злото. И по-скоро са склонни да вършат мръсоти. Така че, като един наивник, като един така момчетия по дух, нищо, че съм иначе чичак по мустак, продължавам да смятам, че не само, че Белов трябва да бъде четен като еукатастрофа, като юкатастрофи, като текст с позитивен завършек, с така окуражаващ завършек, смятам и, че по принцип в живота би трябвало да се отнасяме много ясно и морализаторски към големите въпроси, които ни засягат. Това се отнася, разбира се, и за политическите ми убеждения и така нататък. И не само за тях. Без да съм някакъв иначе такъв стриктно морален човек в всяко свое действие в всекидневието си, естествено хода, заглеждам чужди булки, хапвам влажно през поста и въобще не ми пука от тия глупости. Но това са дреболи. Това са venial sins, както се казва. Много е важно, според мен, да си даваме сметка как четем дадени ценни текстове и до какви изводи достигаме, когато ги четем. Какво създаваме за себе си като вътрешен текст, като коментар към текста в собствения си ум. И може би всъщност откривам топлата вода. Не казвам нищо ново, защото в действителност дори и класическите трагедии, които наистина са трагедии, дори и те създават едно чувство, което е, че в крайна сметка, в края на текста, трагедията завършва с подредба на света, с оправяне на някаква несправедливост, макар и с цената на живота на главния герой. Едип в Колон, която е класическа трагедия, старогръцка трагедия, завършва по един много странен начин. Едип загива, ослепеният Едип, загива и се спуска в подземния свят. Но как свършва текста? Какво става с този Едип? Всички знаем какво да направят, т.е. майка си, това е ясно. Но извън това, Едип се превръща в местно божество на атинското предградие Колон, там където е починал. Тоест, целта на класическата трагедия пак е да ни покаже изход от сегашната смъртна, несправедлива, ужасяваща ситуация. Едип е осъзнал кой е, осъзнава греха си, осъзнава какво е направил, осъзнава, че над него е тегнало дълго време проклятие и че най-сетне е свободен от него, но че това означава, че той пък вече няма сила, която да го държи жив, самият той е отчаян от живота. И умирайки, той благославя земята, върху която умира, и се превръща в нейн закрилник. Тоест, той пак попада в рая, само че в старогръцкия рай. Това е... знам всички лафове. Те, гърците древните, нямат понятие за грях, те нямат понятие за рай. Това не е точно така и не е това, което ме интересува в случая. Искам да кажа, че дори Едип в Колон, една осъзната трагедия, завършва, тя е трагодия на гръцки, дори и тя завършва с очевидна еукатастрофа, казана по толкиновски. Това бяха моите наивни наблюдения за днес. Сигурно на някого ще се сторят скучни или абстрактни. Моля, подминете видеото, ако това е така. На друг може да се сторят интересни. Тогава едно лайкче и коментарче ще са добре дошли. Мерси и приятен ден!